Видите вратката, натегнах вратката да се заключи. Заключена. От коя страна служи хубавото, само вида. Къде го служи, гледате? Аха, в левия кош. Чай, че заклещиха водораслите. Ще ходим да изсипаме на малката водица и подхраним малко. Чай да не мине през кордата. Нема никакви ядове лодката. Това тежи 1 кило, събира около 500 грама царевица некъде. 5-600 грама царевица, защото пакетите къде си вакуумирам сега по кило. Събира горе-долу малко повече от половината пакет. Това е малюще зум. Малко размазано, ама горе-долу там ми е това. И пущаме се заврати. Фрали си ги екстра. И си свиркаме да се прибира. Така че вратката върши идеална работа. За надиво не знам колко ще е удачна. Пръска царевици, това онова. Ама заплатено би трябвало да ги морим с тази вратка. Като се направи хубаво петно. Вторник дойдехме, неделя ще си ходим. Трябваше утре, ама удължихме с още един ден. Ама днеска няма калванета. Днеска много слабо, само една каракуда съм извадил. Вчера, оня ден, беше топ. Мъкне си, няма проблеми. Според мен си върши идеална работа да се удариш в камъните. Ей, топчетата ги няма, пръснати. С царевицата е същата работа. Ще сложим телефона вътре да мога дигна лодката, че се на ръка. Трудна работа.